Със сигурност винаги сме казвали на моите играчи, че когато легнат вечер в леглото и правят анализ на деня си, първо не могат да се излъжат какво са направили. Единственият човек, който не може да излъжи на този свят, това е самия себе си. И второ, аз съм свикнал да правя анализ на моето ежедневие, на това, което съм случил в моя живот. Баскетбол и успехите в баскетбол са ми донесли много емоции, но три неща, ако трябва да направя сега анализ какво съм свършил и какво съм оставил зад гърба си, три неща са водещи. 2008 година участието в великолепната шесторка и това, че смятам, безспорно не мога да пея, явно класата на Мариана е била много висока, но това, че направихме един страшен екип и тогава спасихме един дом за деца. Искам и си някой ден да направя нещо по-добро и от това в своят живот, но за сега това е номер едно в живота ми. Под номер две е юбилея и може и под номер три, ако може да правим някакво степенуване, ама като изживяване, може би дори по-силно от юбилея, е събитието на 15 февруари. Много ми се иска сега, когато Левски изпитва трудности, безспорно, голямото лице на Левски е футбола. За последния път 2009 година отбор е шампион. Аз имам своя теория и тя никъде не е крие, че от тогава, когато Джеймс го няма, ударена тежка клетва, иначе няма как да се случат тези неща невероятни. Автогол на Везлов с отбора на Славия беше с 8 човека на този матч, съдята беше от нас. За съжаление Господ или клетвата на Кокъл, не знам, нещо има. Но когато Левски не е добре, Левски е в ръцете на своите фенове. Единственото, което ще кажа и с което искам да призова феновете на Левски. Да, много е трудно да се постигат непрестанно върхове. Много малко хора вярваха в това, което стана на 24-ти, на нощта на 23-24 май. Със сигурност беше много велико, много истинско и много от сърце направено, защото го направиха феновете. Впоследствие това, което стана на 15 февруари, мога да кажа, че всяка титла и всеки успех е много изживяван, но това, което сме изживяли, което всички изживяхме в отбора, още тлее в нас и това е, може би, една от основните причини хората, които миналото ги настрадаха, отново сега са фронтмени на селекцията на Левски. Павката, Митко Ангелов и Алекс. Естествено, Евгений Хаджиров са тези, които бяха в отбора. Ивко, много ми се иска сега, когато опонентите на Левски, опонентите на тази изключително синя любов, която има в феновете. На това няма нещо, което е по-голямо в тази държава от любовта на сините фенове. Това е най-голямата партия в държавата. Няма държава, няма в България нещо с такава численост, което да ги обединява. Това са сините фенове и синята общност. Единственото, което искам да докажем на всички, че ако първият път е било емоция за 100 годишната на Левски, втория път е било спасение и чиста добрина към спасяването на баскетболния отбор. Сега на 10 октомври ми се иска да бъде точно толкова пълен стадион, колкото беше пълен на матча с Лацио. Независимо, че противника не е толкова привлекателен. Сините фенове са подложени на последния си тест, за да докажат убедително, че са най-великите в България. И то заслужено. Не от моите уста признание, а от признание на историята и на фактологията. Когато на 10 октомври отново Василевски бъде пълен, ние ще докажем, че не е Лацио, не е спасението на отбора, не е Юрген, аз не мога да ги изреча даже как се казват, а ние сме силните, феновете на Левски. Ще направя всичко възможно, каквото мога по силите си, стадион отново да бъде пълен. Смятам, че ще бъде много по-лесно от всякога. Защото това е последният тест, веднъж за винаги да се затвори устата на всички критици, какво има Левски. Левски има най-великото нещо. Апостола, Божи дар, ние да бъдем и името на нашия клуб да е името на най-великия българин. Имаме невероятната любов на хората, така че аз безкрайно много уважавам всички отбори.
Но трябва да се знае в тази държава, че има един, който е над всички. Няма значение къде се класира и какви са резултатите. Синия фен достатъчно много го е боляло, нормално е риска да бъде вечно пръв, защото това е нашата природа. Нашия патрон е най-истинският човек в държавата, който е расъл. Естествено, типично български предаден. Така че ние, когато носим името на Левски, не може да бъдем никакви други, освен истински, честни и да се борим да бъдем номер едно. Да се бориме за правдата. Без значение, че тя винаги има някакъв фокус. Мятам, че няма да бъде трудно. Естествено, сега да използвам да благодаря на медиите, които спасиха и бяха в изключителна съпричастност в трудностите на година на Левски. Както и медиите, които ни помогнаха. Без вас трудно може тази пропаганда, моя, на всички, които обичат Левски, на всички, които агитираме за това събитие. Тук не е въпроса колко пари се съберат. Тук е въпросът да докажем, че ние не сме и нашата дейност не е плод на емоция, а е плод на нещо, което е много истинско и нещо вечно. Любовта към любимия отбор. Без значение от неговата класа. Мен ме боли, когато на Герена не е пълен догоре. Аз ще бъда щастлив тогава, когато осъзнаят българските сини фенове, че присъствието на стадиона доказва твоята голяма любов. Ти с това можеш да помогнеш. 20 мача по 10 лева. 200 лева тази година може да отделиш и да си на стадиона. Не мога да си представя при 1,5 милиона София и 300 хиляди приходящи от района да се чувстват столичаните и стадиона спръхва да не е пълен всеки матч. Дори и с да не обиждам някой отбор. Който и да е той. Когато успеем като фенове да напълним стадиона, да не търсим косури на треньора, да не търсим косури на който управлява сега Иво, Драган, он не беше Тодор. Типично по-български, Тодор Батков сега е оценяван. Сега му се радват, сега му ръкопляскат. След време хората ще осъзнаят. Човек се оценява тогава, когато го няма. Ние, казвам ние, защото това е нашата родна действителност, ние сме възпитавани, за съжаление, в липса на благодарност и на признателност. Искам сините фенове да докажат на 10 октомври, рожден ден на майка ми, какво могат, защото те наистина го могат. Вън от съмнение, че стадионът ще бъде пълен. Няма да мога да бия дуспа, но в края качество в историята остава, къде го фърлих помня ли в другия гъл, вълшебство. Марадона и Меси моди, спускат аз вълшебство. Так, с костюм.